Добър вечер, това е прогнозата за времето на ТВ7. През тази нощ ще вали в западните и в централните райони, температурите ще се понижават и рано сутринта, освен в планините, сняг ще превали и в по-низките места, като снежната граница ще се понижи до 700-800 метра. Сряда утрото ще е мрачно с температури от 3 до 8 градуса. През деня над западната половина от страната ще е облачно и дъждовно, като по-съществени ще са валежите около и следобят. Над източна България ще има временни намаления на облачността, а превалявания там са малко вероятни. Дневните температури ще достигат 16-19 градуса. В останалата част на страната максималните ще са от 10 до 15 градуса, а по високите поле едва 6-8 градуса. Над планините от на България ще е истинска зима с неговалежи и с отрицателни температури почти през целия ден. Над планините от източната половина от страната валежите ще са краткотрайни до 1500 метра от дъжд, по-нагоре вече от сняг. По високите открити била над 2000 метра, вятърът ще е силен, добурен от югозапад. Четвъртък, с временни прекъсвания, преваляванията ще продължат като по-продължително ще вали над западните и централните райони, а над източните ще има разкъсване на облаците и съответно ще е по-топло. В петък, над по-голямата част от страната ще е облачно и дъждовно. В събота ще остане хладно с дневни температури от 10 до 17 градуса. Облачността ще е значителна и отново на много места ще превалява. В неделя и в понеделник очакваме да се затопли и преди обед ще има повече слънце, след обед обаче оставят условията за краткотрайни валежи. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер.